Старата еврейска мъдрост гласи: ако си спасил един човешки живот, значи си спасил цяла вселена. Когато говорим за периода на Втората световна война, чувството на гордост е това, което завладява сетивата на всеки един българин, докоснал се до съдбовните процеси в периода на 1940-1944 година. България спасява всичките свои 48 000 евреи, но не успява да спре депортирането на 11 343 евреи от Вардарска Македония и Егейска Тракия. Те остават напълно самотни в своята трагична участ и стават жертва на генералния план на нацистка Германия за унищожение на всички евреи от Европа. По време на жестоките събития е спасен още един човешки живот, този на еврей на Рафел Моше Камхи. Кой е той и защо неговата съдба е била така скъпа за най-широки кръгове от българската общественост, независимо от политическите им пристрастия, за висши военни, бивши революционери и лично за българския монарх? Рафаел Моше Камхи е един от 7-те евреи от Солун, които не са заминали за Треблинка. Той е един от спасените. И това негово спасяване на практика става с помощта на българската държава. Но за да се случи това, трябва да отбележим самата личност на Рафаел Моше Камхи. Той е роден на 15 декември 1870 година в Битоля и произхожда от един изключително древен сефарадски род, който общо взето от след изгонването на испанските евреи се установява на Балканския полуостров и след известен период на придвижване от град в град се установяват в града Монастир, или това е Битоля. От спомените на самия Рафаел Камхи искам да отбележа, че той е изключително пестелив по отношение на собствената си личност. Той пише за другите, но като че ли за себе си, за семейството си, за близките си отделя много малко страници. Разказва много живописно, той е много красив, архаичен български език, че в Битоля са живеели в българската махала. Самия той пише: при нас българите бяха повече, а гърците по-малко. И разказва, че в съседство е било открито българско училище. И казва, тъй като повечето в квартала говорихме български, поискахме и в нашето училище да се преподава български, но това естествено в тези години не е било възможно, поради което не след дълго той е изключен, заедно с директора на Ахмия също е уволнен от училището. Дълго време името на Рафаел Камхи беше неизвестно дори за професионалните историци, но то е така не само заради неговата личност, ами изобщо за ембаргото, което лежеше върху македонския въпрос през десетилетията, най-вече по време на тоталитарната държава. Едва през края на 70-те, началото на 80-те години, когато така се даде свобода на историците вече да работят по този въпрос, това беше шанс и на по-младото поколение историци, към което и аз тогава принадлежах. Тогава за първи път с колегите се натъкнахме на името на Рафаел Камхи, като един от дейците на вътрешната македоно-одринска революционна организация. Още тогава, в началото на 80-те, съм чел неговите спомени, които се съхраняваха в Централния държавен архив. Останах впечатлен от начина, по който така той е пресъздал своя живот, сведенията, които ни е оставил, за активното си участие, като не просто един редови, обикновен член на вътрешната македоно-одринска революционна организация, но много близо до нейните лидери и участник в редица ключови събития. Архивът на Камхи е съхраняван в продължение на 70 години от съратника му, Наце Боболев, чийто внук Росен Нацев дарява на Държавна агенция архиви. Парадоксите в историята са такива. Еврейна, който е деец на ВМРО, и българина, който е съхранил документите на същия този еврей.
Казвам се Росен Нацев и съм внук на Наце Христов Боболев, който е съратник и приятел на Рафаел Къмхи и с който поддържаха връзка до самата смърт на моя дял. Той е по-млад от Къмхи и така се движи в неговата среда като деец на ВМРО. Тези документи, за които става въпрос, са в рамките на около 200 страници с различна стойност, като най-важната от тях е историческата документация, която прави Къмхи на революционното движение в Македония, позицията на отделните важни фигури, които той ги познава като приятели. Като професионален историк, това е част от нашата професия, ние сме длъжни да проверяваме източниците и на мен тогава ми направи впечатление, че в спомените пък на други дейци, като Дамян Груев, Борис Сарафов, Георги Петров, това са хора от първите редици на Македонско-Одринската група, в техните спомени, записани от професор Милитич, името на Рафаел Къмхи не се споменава. То отсъства и от голяма част от документите, с които ние описваме Македонско-Одринската борба. Но най-голямото свидетелство за мен обективно за реалния принос на Рафаел Къмхи за българското национално освободително движение са документите във връзка с неговото спасяване през 1943 година. Защото това вече са автентични документи не само от личности, но и от институции. Самия Рафаел Къмхи е изключително интересна личност. Той е добре образован, има широк мироглед, с добра информация относно политическите движения и е бил незаменим съветник и съратник на своите другари в македонския въпрос. Освен това, като еврейски търговец и той и брат му са можели да изпълняват най-различни и много сложни задачи, тъй като са били извън подозрението на османските власти. Като се обобщат всичките неща, които е написал, става ясно, че от 1894 година той вече се познава с Дамян Груев, след това се запознава и с Георги Петров и в края на 1894, началото на 1895 година, става активен участник в ВМРО. Георги Петров му поверява цялата документация, която той има. В един определен период е касиер, в началния период на организацията е касиер, в началния период, още преди да се направи учредяването на ВМРО, 1893 година се взима решение неговата къща да бъде изградена с тайник. Старата къща се разрушава, изгражда се нова, бащата на Дамян Груев е строителя на къщата, те са приятели с Дамян Груев и го убеждават да направи тайник в неговата къща. Там са били скрити документите, там се крият пушките, там се крият динамита за бомбите, там се крият хората, които трябва да бъдат спасени. Много скоро властите, турските власти вече са наясно с неговата дейност и той е арестуван заедно с брат Сементеш, който също е един от дейците на ВМРО. Има съдебен процес срещу тях, след което те са интернирани в Дебър. Осъдени са и двамата на каторга за цял живот и са изкупени от богатите му роднини. Това се случва в навечерието на Лимденско-Преображенското въстание. Рафаел Къмхи взема участие в подготовката на въстанието. Той успява да организира евреите от този регион да подпомогнат с парични средства участниците в вътрешно-македоно-одринската организация. 20 юли 1903 година, неделя, Свети Илия.
Борис Сарафов и Димитър Стойков с риска за живота си пръснаха хана с една тенекия газ и го подпалиха. Пламъците осветиха Смилево. Турските войници напуснаха Смилево на път към турското село Обедник. Много от тях паднаха при бегането. Щабът се настани в Смилево. Иска ми се да кажа малко за тези хора, малко повече. Тези хора, които живеят в един... Просто ние не можем да си представим в каква бедност, в каква нищета, в какво унижение, в какво безправие живеят тия хора. Но те намират в себе си морална опора, в своята вяра, в своето чувство за национална принадлежност, да тръгнат и да искат човешко достоинство. Източници сочат, че Рафел Къмхи взема участие във въстанието в Дебърско като войвода на Чета спряко Разкендер Бей. Вътрешната македонска революционна организация, според нейния план за въстанието, е решено в Дебърско да не се провежда масово въстание, но има, доказано е от много документи, че в някои райони са проведени спомагателни акции, прекъсване комуникациите на противника, казано на модерен език, т.е. разваляне на телеграфните съобщения, повреда на мостове в този край. Въстанниците с бунтовни песни «Не щеме ни богатство, не щеме ни пари, а искаме свобода, човешки правдини» напредват на помощ за превземането на града Крушево. В Крушево камбаните от трите църкви звънят. Ако остава дума само за четниците, те все пак държат пушка. Ами какво да кажем за възрастните хора, за децата, за момите, за жените, които не могат да дойдат с тях в планините. Не могат. И когато идва една потеря от 8000 редовна турска войска и загражда отряда на Даме Груев, той преценява, че не може да удържи това и казва, ние ще отидеме на височината. Една бабичка се обръща към него и казва, сине, на кой ни оставиш? На кой ни оставиш? Това е. Тези думи бяха тая човешка мъка, която изпитва това население. Крушево плати скъпо за свободата си. 10 дни, 117 четници убити, 15 жени, 5 моми и 6 деца загинаха, 150 моми и жени изнасилени, 159 къщи и 210 дюкяна изгорени, по-голямата част от чаршията изгорена. Турция е една огромна империя, с могъща армия, с могъщи тайни служби, всичко. И този народ се изправя, знаеки, че е обречен и с надеждата, че българската държава в лицето на княз Фердинанд ще окаже помощ. На 13 септември 1903 година турските съдебни власти разрешават на Рафел Къмхи да се завърне в Битоля, но само след дни Рафе, както го наричат другарите му, отново поема по тайните канали на ВМРО за България, за да настоява за ефективна подкрепа за възстаналия народ. На 11 ноември 1903 година Гьорче Петров дойде в Битоля право при мене вкъщи и ми каза: Рафаиле, готви се да заминеш за София, за да се явиш където е нужно. Ти си знаеш къде. Да им разкажеш положението на народа. Как умират от глад. Боси и голи, без къщи. Така, щото преди да хване по-голяма зима да си изпрати помощ. Иначе всички ще умрат от студ. Това е дълг на тебе. Само ти можеш да извършиш това. Казах на негово царско височество княз Фердинанд, че помощта трябва веднага, за да може населението да се задържи и се отстрани злото. Той ми отговори, че още днес ще нареди министъра на финансите Баяков да отвори един кредит за помощ за населението, пострадало от Македония от въстанието. Разправих на Сарафов цялата история, как князът ме заплаши, а той ми каза: нищо не смее да ти направи, защото знае, че няма да му простим и за него ще похарчим един грош, значи един патрон. Някак си в съвременното съзнание
македонодримските дейци най-вече се свързват така с техните присъщи атрибути и аксесуари, бомбата, камата и револвера, т.е. хора, които са по-борбени. Не се прави връзка с тяхната толерантност към малцинствата, защото те са жестоки и непримирими в борбата си срещу потисника, но пък от друга страна проявяват невероятно чувство на толерантност към тези, които споделят тяхната съдба. Защото и евреите, и власите, и арменците, най-общо казано в Османската империя, те са също потиснати като българите и това ги сближава. И тук документите показват, че вътрешната македонодринска революционна организация, в организацията на Върховния комитет, тайните офицерски братства, така винаги се стремили към сътрудничество и бих казал на договорна основа с революционните организации на арменците. С евреите стои малко по-различно, защото те нямат подобни организации и затова тяхното участие е само индивидуално, но има, ето Рафаел Камхи е един отличен пример за лично участие на македонски евреин в структурите и дейността на вътрешната македонодринска революционна организация. За дейността, която върши, днес бихме нарекли Камхи агент под прикритие. Участва в Балканската, в Първата световна война и в аферата Мистон. През 1919 година се среща с министър-председателя Теодор Теодоров и вероятно тогава му е възложено да отиде в Солун, където да се установи. Но отново неговата къща е мястото, където деците на ВМРО винаги намират подслон, прикритие, спокойствие. Музеят Македонико Агона демиургитхе то 1980 για на парусиаши тин историю. Музеят е създаден през 1980 година, за да представи историята на Македония. Днес в залите може да проследим гръцката революция от 1881 година, периода на македонските борби, който е най-важният период, както и времето на Балканската война и Първата световна война. Всичко това може да се види от снимки, да се видят оръжията, с които са се водили борбите за освобождението. Положението е било много трагично, много кръв и жертви. Сраженията са били всекидневни. Това са много трудни времена и за българите, и за гърците. В някои от къщите на българите тогава са укривани оръжия. Може да се каже, че македонската борба е една тайна война. И точно поради тази причина не разполагаме с информация и много данни от този период. Българите днес са наши приятели, защото историята си история и ние с гордост ги посрещаме тук, за да им покажем македонските борби, така както ги живяхме ние гърците. До началото на 20 век евреите съставляват близо половината от населението на Солун. Повечето синагоги и еврейски магазини са разрушени от големия пожар през 1917 година. Солунските евреи векове наред налагат свой отпечатък върху културния облик на града. В двора на Солунски университет има скромен паметник на гръцките жертви на Холокоста. Той е издигнат през 2014 година, твърде късно за един град, който на времето е наричан Ерусалим на Балканите. Върху част от мястото, на което днес се намира университетът, преди е имало еврейско гробище. Едно от най-големите еврейски гробища в Европа. Рафаел Моше Камхи много точно описва трагедията на солунските евреи и проявите на антисемитизъм. Как веднага на следващия ден след влизането на германците в Солун през 1941 година на много кафенета, на много места в града се появяват заповеди за забрана на влизането на евреи, за забрана на търговската дейност. И така спомените му лекичко преминават към най-трагичния момент, който е през 1943 година и това е момента на ареста на солунските евреи. Най-напред започна изселването от четвъртия квартал, понеже гарата беше насреща. Тия къщи на барон Хирш станаха лагер, който беше обкръжен с телени мрежи. Имаше една голяма врата,
Това беше улицата, самата врата. За изселването блокираха квартала в полунощ. И в 2 часа след полунощ ни извеждаха от къщи. И така нещастието и гневът Божий се изсипа върху солунските евреи. И след 2 дни започнаха изпращанията за Полша. Голям брой гръцки колаборационалисти са се обогатявали за сметка на евреите. След войната много от скъпите недвижими имоти в града изведнъж се оказват в ръцете на нови собственици. 97% от евреите в Солун загиват по времето на Холокоста. След войната настъпва периодът на голямото мълчание. И до днес хората в Солун предпочитат да не си спомнят за съучастието на местни хора в престъпленията срещу евреите. От 2012 година насам в Солун напомнят за депортацията на евреите. В момента се изгражда и музей на Холокоста, който се финансира наполовина от германското правителство. Музеят ще има за цел да запази за поколенията онази част от историческата истина, която не е била широко популяризирана досега. Той ще бъде изграден на емблематичното място, старата солунска гара, откъдето евреите са товарени като животни в товарни вагони. Всеки влак имаше 40 товарни вагона, като на всеки вагон имаше по 70 души. Значи всеки влак взимаше 2800 души. Всеки 2 дена тръгваше по един влак. Влакът тръгваше сутринта. През деня докарваха нови хора и на другия ден ги товареха и ги изпращаха. И паметната плоча, мястото на което днешното поколение си спомня за онези времена. На нея четем. Посвещава се на паметта на 50 000 евреи от Солун, които от март до август 1943 година са закарани от нацистските окупатори на старата влакова гара, наблъскани в затворени вагони за животни и изселени в лагерите на смъртта Аушвиц, където намират своята мъчителна смърт. Едва ли другаде съдбата на солунските евреи е описана така разтърсващо и покъртително, както спомените на Рафаел Камхи, един от малкото оцелели от този ад. Освен това, те са и изключително достоверно историческо свидетелство, в което са посочени както имената на главните виновници за изселването и унищожението на 56 000 солунски евреи, така също и много сведения за съдбата на изчезналите днес еврейски старинни ценности от испанския период, прибрани от местни гърци и немци. В същото време в България 7 човека се обръщат към двореца с едно официално искане, че този човек, Рафаел Моше Камхи, и с огромни заслуги към българщината, така се формулират изказа, и че той трябва да бъде направено всичко възможно, за да бъде спасен. Неговите лични заслуги наистина са били помнени от неговите съвременици, българи, колеги от революционната борба, за да се застъпят за него, които стигат до министър-председателя, споменава се дори и за цар Борис III, че е съдействал с български офицер за свръзка в Солун. Наистина главна роля тогава са играли македоно-одринските дейци със своя авторитет и влияние. Става въпрос за писмото на генерал Коста Николов, председател на Съюза на македонските културно-просветни и благотворителни братства, до министър-председателя Богдан Филов, с което той съобщава за затрудненията, в което е изпаднал Рафаел Камхи в Солун тогава, депортацията на солунските евреи, опасността и той да бъде изпратен с ешелоните към лагерите на смъртта. В това писмо се изтъкват именно заслугите на Рафаел Камхи към Българското национално освободително движение и нещо повече. Генерал Коста Николов ангажира 3 известни дейци на македоно-одринската борба. Анастас Лозанчев, който е бил член на главния щаб на Илинденско-Преображенското въстание, Лука Джеров, който е бил ръководител на революционното движение в Кичевската революционна околия, и економ Тома Николов, също
известен деец, те много бързо откликват и с свои писма също засвидетелстват приносът на Рафаел Къмхи. Техният авторитет е бил толкова голям, че са успели да задвижат цялата тази машина. А са се застъпили за Рафаел Къмхи, лично за него, заради неговия личен принос към българското национално-освоително движение. И точно тогава майор Митков, царски офицер за свръзка, получава задачата да стигне до Солун, среща се с коменданта Мертен на града и по този начин Рафаел Моше Къмхи много бързо е организирано неговото въдворяване на местожителство в България. Такъв е точният термин, който е изписан в документите. Историята е известна, аз няма да я повтарям. Тя е много тъжна. Ние успяхме да спасиме само Рафаел Къмхи, обратно Ментеш, въпреки заслугите, които има, въпреки застъпването на неговите бойни другари. Те всичките пишат до княза с молба да бъде спасен този човек, че той е ценен, че той е заслужил, че той е жертва бил на османската власт, че е стрелян и раняван тежко до смърт почти. Негото семейство и Ментеш загиват в концентрационните лагери. Ние успяваме да спасим единствено Рафаел. Той идва в София през май 1943 година и първоначално живее на улица Поп-Богомил при свои приятели. Къщата съществува и днес и е белязана със символа на онези страшни събития от времето на Втората световна война. През 1948 година Рафаел Къмхи заминава за Израел, където остава до края на дните си. През кореспонденцията на Еврейския научен институт се вижда, че те пишат с уважение към този достолепен човек, че той си няма никого, ако може да му подпомогнем. Той е възрастен човек, няма доходи, трудно се справя с живота, ако можем едно пълто да му осигурим. И не само пълто, стигат и до хранителни продукти, които Джоент раздава, но пак от едно писмо на самия Къмхи се вижда: дайте ги на по-младите, аз съм... Аз съм възрастен, младите имат нужда от сил. Спасението на българските евреи от депортиране в нацистските лагери на смъртта е резултат от продължителен и драматичен процес от правителствени опити за ограничаване на правата на евреите и съпротивата срещу тях. В тези най-жестоки времена българският народ, православната църква, интелектуалци, общественици успяват да спасят 48 000 живота. Докато други 6 милиона от синовете на Давид са изпепелени в газовите камери на Аушвиц и Треблинка, 48 000 човешки съдби са опазени от унищожаване. Днес е трудно да си представим рисковете, които нашите прадеди са поели, отстоявайки своята гражданска позиция. Изготвеният през 1942 година в Германия план за така нареченото окончателно решение на еврейския въпрос срещу името на България било внесена цифрата 48 000 евреи. Те трябвало да бъдат депортирани в източни области на Райха, Полша и върху тях да се приложи окончателното решение – умъртвяването им. До началото на 40-те години в България еврейски въпрос не е имало. Антисемитизмът като проява на обществена, етноцентрична и психологическа неприязан също. Антисемитизмът обаче бил един от главните пунктове в идеологията на национал-социализма и в неговата практика. Правителството решило да се присъедини към тристранния пакт, трябвало да се приспособява и към противоевропейски фобии на своя голям съюзник. Малко повече от два месеца преди подписването на протокола за участие в тристранния пакт в Народното събрание бил внесен законопроект за закон за защита на нацията.
Тормозът над еврейското население, упражняван от властите, се засилва с натиска, идващ от германска страна. Царят, който имал доста еврейски приятелства, поощрявал задкулисната съпротива срещу противоеврейските мерки. Независимо от всичко обаче, обръчът около българските евреи се затягал. Българското правителство внимателно отклонявало германските покани да започне операция по депортирането. През февруари 1943 година под силен германски натиск била подписана спогодбата Белев-Данекер, според която 20 000 евреи от новите земи трябвало да бъдат депортирани. Понеже в новите земи нямало повече от 14 000 евреи, Белев бил готов да включи в квотата 6 до 8 000 български евреи. Тяхната депортация била предотвратена. Един малък народ, живеещ в периферията на Европа, се възправя срещу безумието и успява да спаси своите евреи. Когато се говори за съдбата на евреите в България или в българските земи, в пределите на историческа България, т.е. в Македония, Беломорието, трябва да се знае, че първо да се изтъква подвига, който България извърши със спасяването на онези евреи, които имаха българско поднаство и спасяването на отделни личности от Македония и другите части, в които българската юрисдикция не беше пълна. Мислил съм по този въпрос, разбира се, и като историк, и като гражданин. Тежко е така да се преценява, но съм си давал сметка, че повече от това, което реално извършила България, нямаше как да стане, защото стигаме до абсурдната идея, че България би трябвало да води война срещу нацистка Германия, за да спаси евреите от Македония. Това е една, би казал, много хуманна цел, но няма как практически да стане, защото България нито има военен потенциал, нито възможност да направи подобно нещо. Достатъчно е, че тя спаси евреите български поданици. На фона на тази мрачна страница от световната история, която е част от българската тогава по време на Втората световна война, още по-ярко изпъкват точно такива примери на човечност и солидарност, когато успява да се спаси човешки живот. Рафаел Къмхи, достойният син на два народа. Един евреин от малцината спасени, чието име изплува от архивите и ни говори за достоинство, за чест, за българщина.